Здравейте, здравейте на всички, Ангел Иванов, вашият консултант, преводач и посредник е на линия отново. Тук съм с един от моите клиенти. Преди малко свършихме работа в Арма с него и ще му дам възможност така накратко да обясни какво точно свършихме. Митко, заповядай. Добър ден на всички. Заповядайте, това е човека, който е номер едно. Бяхме в полицията, сега в момента обясняваме, защото ме спряха без книжка и сега оправяме работите с мой човек. Търсите го. Само той е вече човека, стига ти Борис. Нека да е жив и здрав пак Борис, обаче и къде Амарендар. Това е човека, Амарендар. Добре. Благодаря ти, Митко. Ще трябва да поработим и с адвокати, защото случай е малко по-сериозен. Имаме насреща адвокати, които работят съвместно с мен дълги години. Ще ги използваме като такива в случая и се надявам всичко да е добре за него и да не се стигне до по-сериозни резултати и така проблеми за Митко. Още веднъж благодаря за вниманието. Очаквам ви. Свържете се с мен. Чао!